рождественици. Намираме се в страхотния курорт Албена. Погледнете каква красота, пълно е с хора. Има свободна зона, която е почти празна, за разлика от платената, където левчето, чадърът струва левче, шезлонгът струва левче. Въобще тази година такива са цените. Затова и свободната зона е празна, платената пълна. Макар че има доста място, ивицата е огромна. Ето, вижте какво случва с мен, търсим място и ще видим къде ще се настаним, защото сме голяма група, моите родители от София са тук, на гости са ни брат ми също, сега ще търсим места. Входа, за да влеземе в курорта, е 5 лева паркирате колата си до автогарата, която е доста далече от плажа според мен, и 10 лева ако паркирате в близост до плажа, на достатъчно места. И така гледайте каква красота. Ето и моята сладурка тече някъде зад мене. Да, търсене на място сме. Здравей, мами! Здравей! Кой ще се къпе? Пазя! Ето ги малките моряци, настанихме се. И е време да се разходим, защото е много топло. Чадърите, шезлонците са доста далече. Моренцето да ни разхлажда. Време за забавление. Ето и там малкия се гостите. Плажът е пълен. Мога да живея 100 години. Едното ще си играем, другото ще спинкам, тишина, страхотно. Отзад са брат ми, мъжа ми и майка ми. Тук си лежи баща ми, въобще семейна идилия. Прекрасно, с хубаво време, сянка. Морето пред нас. Страхотно пожелавам на всички, който не е ходил на море още от това лято. Има още време да се наслади. Това е необходимо да презаредиме. Разхождаме се по алеята на Албена, която е точно до плажа. Вече към обяд и се поизпразни, половината хора се тръгнаха. Искам да кажа, че въпреки, че изглежда, че има много хора, много чадър, има достатъчно пространство, достатъчно място между тях. Някак си е тихо, спокойно, няма напрежение, страхотно. В момента търсим нещо за хапкане, дали ще ни хареса някое заведение или пък ще си вземем нещо да си ядем на плажа, докато малкия спи. Сега ще видим, но е страхотно просто. Ето тук вижте колко свободно зона. Прекрасно. Препоръчвам с две ръце. Албена се заслужава както винаги. Какво да ви кажа? Има изключително много румънци. Сравнително малко българи. Впечатление ми прави, че не искам да обиждам никой, не искам да се сърди, но повечето румънци, въобще чужденци, които са тук, консумират каквото консумират и си хвърлят, просто ще стават нещата на земята, в пясъка, което е отвратително. Определено българите, където и да ходя, виждам, че сме най-културни, въпреки че постоянно се повтаряме, не, ние сме мръсни, гадни, долни, не знам защо го повтарят някои хора. За мен българите сме ние от най-стрикните, най-изпълнителните. На фона на другите европейски народи нямам кой знае каква друго наблюдение, освен европейци. Пълно е навсякъде с кошчета, дори с разделно хвърляне. Не знам защо. Става голяма мръстия с тях, естествено после се почиства. Предполагам вечер чиста. Също правят и дупки и не после не сега да реагуват. Въобще, смисъл, малко съм разочарована от чужденците, които отиват и стават бокуците си в България. Защото ние наистина се стараем да ни е чисто, както предполагам повечето от вас, събират бокуците, после се ги хвърлят където трябва, най-нормалното нещо. Но въпреки това препоръчвам, вижте, между другото, колко празно стана вече. И наистина има много свободна зона за хората, които не искат да ползват консумативи, които са на плажа, ами лични. Така че хващайте купарите и идвайте към морето, особено Албена препоръчвам с 2, 3, 4 ръце, дори да сте някъде около Албена в някакъв курорт.
през деня не пречи да дойдете тук на плаж. Има място за всички, все още. Мислено и за най-малките, като има различни тук катерушки, люлки на плажа самия. В целия комплекс е пълен с съоръжения за деца, има тенис кортове, въобще място за спорт, отдих. Но ето тук могат и децата да се забавляват, тук сте на самия плаж. Малко е слънчево от едната страна, от другата е сянка. Съвсем нормално под горещото слънце. Ще имаме тук пешеходна алея, ето и тенис кортове и от едната страна и от другата за любителите на този спорт. Определено тук могат да намерят. Ето тук един от паркинзите, който си е точно до плажа всъщност. Тръгваме си от Албена, прекарахме страхотен ден. Беше много приятна, водата чиста, без водорасли, без медузи, без щипалки, въобще страхотна, плитко, идеално за децата. Почти не излезахме от водата днес. Сигурно утре или други ден пак ще дойдем тук, честно казано, защото много ни хареса. Супер е! Прекарахме страхотно. За тези от вас, които обичат да ходят, не да се пържат цял ден на плажа, може да се възползват от страхотния резерват Волата, който започва тук всъщност. Около 2 квадратни километра площа му, има животинско разнообразие, растително разнообразие, така че може да се разходите. Приятно място, да се читаете след това и с морето и въобще има какво да се прави в Албена, така че заповядайте и вие като нас забавлявате тук скоро. Чао и се абонирайте за канала ни. Малко поправка, резервата се казва Балтата, аз също мисля за плажа Болата, към изглавата му, красни място и там, резервата се казва Балтата, който може да